И така, мой гост в коментарното студио на Деня Тонер тази вечер е Жорж Ганчев. Добър вечер и добре отново. Драго ми е. Продължава ли да се стеле синьо-червената мъгла над българския политически пейзаж? Не само това, продължава да вреди с всички сили и средства, което е фатално за България. Този проект, първо ви благодаря, че пожелахте да го представите Национално-патриотично обединение с герба на Левски от 1872 година. Тия четири точки са правени с сътрудника ни, професор Димитър Иванов в Лондон, който съветва банките от 1989 година. Другия ни проект е с професор доктор Нансен Бехар, трите точки. И последния, който искам да покажа, е 12 точки на символ верието на патриотично обединение, където ние, например, съветваме господин Дянков да не слуша батковците, които слуша до сега, а да вземе един голям заем, да направи оборота, потреблението, символ верю негово, да отвори работни места и така да осигури растеж на България, защото е срам буден народ като български да има 0.3 растеж. Ще стигнем до това, което предлагате за съживяване на икономиката. Искам да ви попитам преди това за хората, които са забравили или за по-младите, които ни гледат. Българският бизнес блок през 90-те години беше много сериозна и влиятелна политическа сила в България. Може би трета. Той трябваше да бъде ликвидиран и беше ликвидиран от Иван Йорданов Костов и чрез съда 150 цигани от улицата беха признати за бизнес блока. Нашия конгрес във Варна беше елиминиран и бизнес блока закрит, не се явиха на избори. Това ви говори горе-долу за демокрацията в Република България. На изборите през 96-та година за президент на България 24%. Вие събрахте 1 милион глас. И кусор. 1 милион. А януари 92-а 18%, 877 хиляди. След това казвате, по вина на Иван Костов бизнес блока е ликвидиран и вие се оттеглихте от политиката. Подкупваха с по много пари под масата наши депутати, ликвидираха две парламентарни групи, 37-то Народно събрание, две парламентарни групи, 38-то Народно събрание и накрая аз отидах в болницата на смъртно легло и въпреки това 2001 отидах на дебатите и дадах на лицето Георги Седевчов Първанов 4%, с което стана президент. Не му стигаха и знаеше, че няма как да стане. Мислих, че един нов млад човек, непокварен историк по образование, ще направи нещо добро. Направи ли? Жалко. Два мандата изложи се по толкова пункта и направи толкова лъжливи обещания и към нашата партия и накрая аз реших да направя Национално-патриотично обединение 2005 година и когато видях по 14 предложения от болен Лидеров в лицето на Атака омраза и фашизоидни изхвърляния и Румен Леонидов поета пак 12 точки омраза и го направиха шеф на баретите него, някаква политическа партия Гранит. Тогава си казах, не искам да влизам в такива парламенти и се оттеглих. Грациозно. А защо сега? Сега какво е по-различно? Не мога да спа спокойно, като виждам какво става с отечеството ми, най-вече как бастисваме бъдещето на деца, внуци и правнуци и ги гониме зорлем от България. Демографският срив е фатален за нас. Ние раждаме по едно дете, ромите раждат по 6, 7, 8, 9 и ги продават в чужбина. Турците, да кажем, по 5-6 деца. Нямам нищо срещу другите етноси, ако са пълноправни граждани на България, работят, плащат данъци, пращат децата си да се образоват в училище и прочие, прочие. Искам да напомня, че Стамбулийски направи строителни войски 21-а година и от тогава до при няколко години се учеше занаят, канаят от малцинствата в България. И те не оставаха без работа. И от тук вече виждам, че трябва някой да се намеси. Някаква сила, някаква организация на патриотите в България трябва да каже баста, стоп, стига. Стига чуждопоклоннически истории. Ние трябва първо да се концентрираме в потенциала в себе си. В нашата история, традиция, език, образование, здравеопазване. Името на нашите герои да са светиня.
И от тук българска нация. Според вас за последните 10 години нещо положително променили се? Не, не, той е смехотворен, като погледна на Кобурга, който го познавам 27 години при да се върне в България. Всичките му приказки, всичките му обещания, резултата е 13 имота върнати с 3 нотариални акта. Ами това е срам и позор. И от тук вече, аз познавам и адвоката му Асенчо Ушанов, знам всичко, какво е станало. А трагедията на българина е, че той се лашки играе с Назар. Айде да има тия дали ще ни спасат, или тия дали ще ни оправят, или еди какво си, не може така. Нашите предци са били мъдри. Вижте на Балканската война, днеска гледах един филм, какви невероятни герои сме имали, какви невероятни решения са вземани от генерали, които са поне няколко години, млади хора, с какъв ентусиазъм и стръв са защитавали отечеството, младата България. И ние сега сме страна, членка на Европейския съюз. Вие как бихте се описали? Като евроскептик? Или... Аз съм бил евроскептик от 96-та година от трибуната на Народното събрание. И за мое големо съжаление се оказах прав. Защо? Вижте на Чехия президента господин Краус, слушайте и на другия министър-председател на Унгария и ще видите, че има и много други евроскептици. Но аз предупредих, че бюрократи са стъклени очи, хванати от коли и от въжи от 27 държави, а в момента вече между особиците вътре и насилните финансово държави спрямо малките по периферията, вече е видна и от слепеца в Европейския съюз. Хората, които от българска страна стигнаха до някакви високи постове, взимаха по 20 000 евро, комисари и комисарки разни, искат сега да влезат в политиката и да обсебат центристското пространство, където бизнес-блока съществуваше 13 години и половина. Аз им казвам, вярно, важно е това пространство. Трябва да балансираме така, че да няма радикално ултраляво, ултрадясно. Или национализма е лоша дума, но патриотизма е всяка, свята дума. Националното патриотично обединение сега към централното абсолютно, политическо пространство. Абсолютно. Тя винаги е било там. Защото баланса, любовта винаги побеждава над омразата, фашизоидните или сталинистки практики. Трите букви НПО. НПО, целенасочено, НПО. Целенасочено ли приличат на неправителствена организация? Абсолютно. NGO. Абсолютно. Но важният момент тук, гражданското общество, референдумите в бъдеще. В Швейцария има референдуми по 4 пъти в годината. Наскоро отхвърлиха швейцарците на референдум тоталната забрана за тютюнопушене в Швейцария. И то с много добра умисъл. Те губиха много пари там. Какво? Да. Това е държава така на парите. Е. Какво мислите вие за дебатите, които се водят около референдума за АЕЦ Белен? Не са смехотворни. Защо? Господа лъжи комунисти и лъжи социалисти имаха пълната възможност при Кобурга и при тройната коалиция да подпишат и то за 4 милиарда да се построи тая централа, ако имаха гръбнака и достоинството да го направят. Ние станахме врагове на Русия, най-тъпия ход в българската политика последните 23 години. Ние трябва да бъдем на добри с всички съседи. Заради АЕЦ Белене ли? Не само заради АЕЦ Белене. Ние може да играеме такива, как се казва, етюди, че винаги руснаците да бъдат щедри към нас, тъй като ние имаме страхотно геополитическо пространство тук на Балканите. Ние може да станем не само енергиен, не само бъдещо технологичен център с тия великолепни млади хора, изучени, талантливи. Ние печелиме някакви селски момчета и селски даскали отиват печелят олимпиади по физика, по математика, по автоматика. Направиха и за Кейп Канаверал космичен проект, който е на второ место класиран. Аз се гордея с тия хора. И там трябва да положиме усилията, да поощриме младите. Да ви върна обратно към икономиката. В началото на нашия разговор казахте, че според вас трябва да се вземе заем, допълнително заем, финансиране. Да. Дали ще е Международен валутен фонд и казвай, маняна, утре, други ден, до година, по-догодина, както всички казват. Америка дължи 14 трилиона вътрешен дълг. Уверен. И само оборота е държи. Но оборота там е невероятен. Хората работят по на три места. А тук хората чакат някой вече да ги спасява. Ма на гърците сега им се струпаха бая проблеми. Само на че гърците лежаха на плещите на Европейския съюз. Дайте пари и ще ги връщаме маняна. 35 години не плащаха данъци. Сиртаки вечер в 12 часа стават в 10. Сиеста след обед. Няма работни навици там.
Извинявайте. А нашия народ има хъс, когато е платен. Един млад човек с тъждествено заплащане на неговата завоювана диплома ще предпочете България, вместо да работи и да мие чини някъде другаде. Ако успеете да постигнете успех на предстоящите избори, да кажем, как бихте действали с... Вижте, аз два пъти съм карал по 13 души с джобни пари и съм взел два пъти по 1 милион близо хора пак с джобни пари на президентски избори. Аз решили да правя нещо, ще го направя. Важният момент е да го направя по закона, честно, почтенно, да не използвам бандитски пари за избори, да не купувам гласове и да бъда пример за подражание. Ние имаме много малко примери за подражание в България. Това ме тормози. Сега аз имам професура на 28 години в Британска академия. Отворете до вечера компютър с бъга Даш Ганчев и вижте British Academy of Fencing. Аз съм бил треньор на олимпийски отбори на Великобритания за две олимпиади, 68-72. Бил съм два пъти световен шампион за професионалисти. Всичко е там. И ще стане ясно, че когато отидах на стипендия в Холивуд и станах режисьор, продуцент, сценарист и моите сценарии, там 6 сценарии им продадени. И изведнъж тук имам отказ. Една пиеса не мога да режисирам. Филма ми за спасяване евреите. Това е велик подвиг на българи да спасят 50 000 души в сянката на най-голямата сила военна на планетата, Вермахта, на Хитлер. Вау! И ние да нямаме филм да кажем едно благодаря на тия хора и това е една любовна история. Имаме около минута и половина. Готов съм. Струва ми се, че има един такъв вакуум. Политиците не дават национална цел. Ние нямаме визия. Според вас, къде трябва да бъде България? Опитайте се да направите една визия на България за след 10 години. Извинявайте, България трябва да бъде един център на Балканите, не само за бъдещите технологии, не само за едно модерно земеделие, футуристично земеделие, тъй като имаме най-плородната земя. Нашите деца, да кажем, на прадедите ни са пращани да учат чираклък, за да учат занаяти и канаяти. Те са ставали велики майстори. И ние изведнъж ги гониме тези хора, които раждат деца и ние ставаме една фиктивна нация. Ще дойдат спокойно да надола 2-3 милиона, защото три наши правителства подкрепят Ердоган и от тук вече, ставайки членове на Европейския съюз, азиатска държава, ще си дойдат при братовчеди, да които са купили земя под масата тук 22 години и ние няма, българите няма да имаме вод. Ние ще бъдем едно дребно, малко устаряващо, отмиращо общество. Това не е ли срам и позор? Аз не мога да спа пред тази мисъл. Добре, нека с това да завършим. Благодаря ви за коментара. Живи, здрави, благодаря за поканата. Успех. Жорж Ганчев, той няма нужда от представяне. Чухте го. Продължаваме с следващи теми в предаването. Впрочем, точно Турция.